Битие, 7 глава. Тогава Господ каза на Ной: влез ти целият ти дом в ковчега, защото в това поколение тебе видях праведен пред мене. Вземи по 7 от всички животни, мъжки и женските им, а от нечистите животни по 2, мъжки и женските им. Също и от небесните птици по 7, мъжки и женски, за да опазиш от тях разплода за цялата земя, защото още 7 дни и аз ще направя да вали дъжд по земята, 40 дни и 40 нощи. И ще изтреби от лицето на земята всичко живо, което съм създал. И Ной направи всичко, което му заповяда Господ. А Ной беше на 600 години, когато стана водния потоп на земята. И поради водите на потопа влязоха в ковчега синовете му, жена му и снахите му с него, от чистите животни и от нечистите животни, от птиците и от всички лечуги по земята, влязоха в ковчега при Ной, 2 по 2, мъжки и женски, както заповяда Бог на Ной. И след 7 дни водите на потопа заваляха на земята. В 600-та година на Ноевия живот, във 2-я месец, на 17-тия ден от месеца, в същия ден всичките извори на голямата бездна се разпукаха и небесните отвори се разкриха и дъждът валя на земята 40 дни и 40 нощи. В същия този ден влязоха в ковчега Ной и синовете Ноеви, Сим, Хам и Афет, и Ноевата жена, и с тях 3 му снахи, те и всичките животни според вида си, и всичкият добитък според вида си, и всичките влечуги, пълзящи по земята, според вида си, и всичките птици според вида си. Всяко пересто и всякакъв вид, 2 по 2 от всяка плът, която има в себе си дъх на живот, влязоха в ковчега при Ной, и който влязоха мъжки, женски от всякакъв плът, влязоха както Бог му бе заповядал, и Господ го затвори вътре. 40 дни трая потопът на земята, и водите се умножиха да подеха ковчега, и той се издигна над земята. Водите се усилваха и умножаваха много на земята, и ковчегът се носеше по повърхността на водите. Водите на земята се усилваха твърде много, така че се покриха всички високи планини, които бяха по цялото небе. На 50 лакти над тях се издигаха водите, на планините се покриха. И всяка плът, която се движеше по земята, умря. Птици, добитък, зверове, всички влечуги, пълзящи по земята, и всички хора. Всичко на сушата, което имаше в ноздрите си дъх на живот, измря. Всичко живо, което се намираше по лицето на земята, се изтреби. Човеци, добитък, влечуги, небесни птици, всички се изтребиха от земята. Останаха само Ной, тези, които бяха с него в ковчега, а водите се застояха по земята 150 дни. Амин.